Темата, която съм избрал, е направи път в сърцето си за Господа. Има ли път в твоето сърце за Господа? В началото искам да ви задам един въпрос. Кое е това нещо, което минава през градове, върви нагоре по хълмове и слиза в долини, но никога не се движи? Никога не се движи. Минава през градове, върви нагоре по хълмове, слиза в долини, но не се движи. Кое е това нещо? Святия Дух. Окей, може би и Святия Дух, да, Святия Дух го прави. Но има едно друго нещо. Да, той се движи, Святия Дух. Кое е това, което не се движи, минава през всички тези места? Пътя. Пътя. А кое е това нещо, което пътува из целия свят, но стои във ъгъла? Библията търо спасение до човека. В кой ъгъл стои Библията? На сърцето. Добре е да бъде в центъра на сърцето. Ами сигурно по-младите няма да познаят, защото едва ли са виждали такова нещо, но за по-големите трябва да знаете какво е. Това е, отговора е марката на писмото. Пътува из целия свят, но стои във ъгъла на писмото. Така, днес започваме и ние едно пътуване. Започваме едно пътешествие с разглеждането на Евангелието според Марк под надслова «Вървете след мене». Нека в началото да кажем няколко думи за автора на тази книга. Марк, който е написал това Евангелие, не е сред 12-те апостоли. Кой е той? Той е вярващ от ранната църква. Еврейското му име е Йоан, а езическото му е Марк. Йоан Марк. Той е син на Мария, в чийто дом вярващи в Йерусалим са се събирали да се молят. Но също така е и братовчет на Варнава. Той помага на Павел и на Варнава в първото им мисионерско пътуване, но ги напуска в Памфилия, изоставя ги. И поради това по-късно Павел и Варнава влизат в остър спор дали да го вземат с тях на второто си мисионерско пътуване. В резултат Варнава взема Марк със себе си, а Павел взема Сила. Години по-късно Марк вече е много по-зрял и Павел отново го приема за свой помощник. Това можем да видим във 2 Тимотей 4 глава 11 стих. И Марк пише своето Евангелие между 55-та и 59-та година след Христа. Затова се смята, че това най-вероятно е най-ранно написаното Евангелие. В Откровение 4:7 са описани 4 живи същества или херовими, които приличат съответно на лъв, теле, човек и орел. И споменавам този факт, защото той е интересен не само за това Евангелие, но и за другите. Съществува традиция, според която всяко от четирите Евангелия се свързва с едно от тези същества, според стила и посланието на тези Евангелия. В много катедрали в Европа може да се видят барелефи на тези същества, държащи книга в ръцете си. И според традицията, съществото, което представлява Евангелието на Марк, е телето, тъй като то символизира работа и служение. Евангелието от Марк разкрива Исус именно като Божий служител, като Божий слуга, дошъл да извърши волята на Отца. И тъй като един слуга е ниско поставен, Марк не започва Евангелието с разказ за раждането на Исус. Поради същата причина автора не включва и родословието му. За сметка на това в Евангелието повече от 40 пъти се среща думата веднага. Елкос на гръцки. Това е дума, която се използва при обращение към слуга. И се асоциира с слугата. В Евангелието от Марк служителя Исус работи усилено, за да върши волята на Отца.
Ударението в Евангелието е повече върху делата, отколкото върху думите на Исус. Затова се смята, че посланието е отправено най-вече към римляните, за които постиженията са по-важни от думите. Интересен факт е също, че това Евангелие е най-превежданата книга в света. Когато мисионери отидат на ново място, особено сред народ, който все още не е чувал Евангелие, не е чувал благата вест, първата книга, която те превеждат, е Евангелието от Марк. Не просто защото тя е най-краткото Евангелие, но и поради факта, че в Марк няма много препратки към юдеизма, към Стария Завет. И тя е написана за хора, които не са запознати с юдеизма от първи век след Христа. Сред библейските учени преобладава също мнението, че Марк е използвал проповедите на Петър като източник на информация за Евангелието. Те се позовават на ярките детайли в повествованието, които са характерни за стила на Петър. Освен това, в това Евангелие присъстват повече фрази на арамейски, отколкото в другите три Евангелия. А както е известно, Петър е говорил най-вече на арамейски. И за разлика от филмите, от романите, когато разтворим книгата на Марк, виждаме, че тя започва с едно начало, което още в първия стих говори за това, за какво ще се отнася книгата, за какво ще говори тази книга. И в първи стих четем началото на благовестието на Исус Христос, Божия Син. Виждаме първо, че тя ще се отнася за благовестието, за благата вест или за добрата новина на Исус Христос, на една историческа личност, която е Месията, помазаника, който е Божия Син, който означава и Бог. Исус Христос, нашия Бог. И това начало на благовестието се крие още в Стария Завет, защото по-нататък Марк продължава във втори стих и казва: както е писано в пророците. Ето аз изпращам пред лицето ти вестителя си, който ще устрои твоя път. Това е цитирано от Малахия 3 глава, 1 стих, а по-нататък следващия цитат на Марк е от Исаия 40 глава, 3 стих. Нека някой да ми помогне сега. Може ли някой да прочете първите три стиха, един след друг, всички заедно? Пригответе пътя. В древността пътищата са се строели последния начин. Камъните се отмествали в страни, неравностите се заравнявали, дупките се запълвали. Когато на посещение идвал император или цар, се изпращал вестител преди него, за да може местното население да оправи пътищата и да се подготви за посрещането на владетеля. Днес не е много по-различно, нали? Помним, когато идваше президента на Франция Макрон, навсякъде пътя тук покрай морската градина беше оправен, асфалта беше положен и знаменца бяха сложени, всичко беше украсено и готово, подготвено за височайшата особа, за неговото посещение. Нещата не са се променили много, но на времето са се изпращали вестители, които да подготвят местното население. И в четвърти стих научаваме, че този вестител е Йоан Кръстител. Йоан Кръстител, чийто празник празнувахме само преди няколко дни, през тази седмица, а преди това Йорданов ден. И Марк, виждаме, че започва своето Евангелие всъщност там, където завършва последната книга в Стария Завет, Малахия. Тя завършва с това пророчество за идването на Йоан Кръстител, който ще бъде този вестител, който ще проправи пътя. Следователно, с идването на Йоан Кръстител, Бог нарушава едно мълчание от 300 години. Добре, говорихме за Марк, но кой е този Йоан? Знаем, той е син на Захария и на Елисавета и братовчет на Исус.
Как този вестител или този праденик щеше да подготви хората за идването на Месия? Той ще вика в пустинята и ще призовава хората към покаяние. В 3 стих четем: пригответе пътя за Господа, прави, направете пътеките за Него. Днешните управници си поставят за цел да построят хубави пътища и магистрали в България. Наистина, нашата страна се нуждае от добри пътни артерии. Но строителството на път е скъпо и изисква много работа. Нужна е предварителна оценка преди да се построи път, трябва да се преодолеят много пречки, да се вземат под внимание много фактори. По същия начин, подготвянето на нашите сърца за Господа изисква много работа. Нужно е да направим оценка на състоянието на сърцето си, да преодолеем много пречки и да вземем предвид много фактори. Но ми се струва, че ние често подценяваме това, подценяваме тази подготвителна работа, която трябва да свършим. Знаете ли, всяко велико дело на Господа започва с велика подготовка. Ще повторя. Всяко велико дело на Господа започва с велика подготовка. И Йоан Кръстител изпълни великолепно поставената му задача. Както казва един библейски коментатор, Йоан беше Божия булдозер, който построи тази магистрала. Той беше Божия булдозер. Добре, какво направи той? Той кръщаваше в пустинята и проповядваше кръщение на покаяние за опрощение на греховете. Не случайно в Евангелието от Матей Исус идентифицира и пророк Илия с Йоан Кръстител. Това виждаме в Матей 11 глава. Подобно на Илия, който също проповядваше покаяние, Йоан беше особняк. Беше странен човек, особен човек. И представете си сега, че каните този човек в къща на гости. Той звъни на вратата, ви отивате да отворите, отваряте вратата, докато отваряте, очаквате да видите един представителен, изступан господин, облечен в костюм на Армани, може би в фриза на Пиер Карден, но отваряте и виждате един човек, който е облечен като просяк, с разрошена коса, мръсни обувки, стари дрехи от камилска кожа. Каните го вкъщи, въпреки всичко, и го питате: Йоанне, какво предпочиташ за ядене? И той казва: ми, имате ли малко скакалци и мед? Напоследък съм свикнал с тази диета и предпочитам да ям това. И вие се започвате да си мислите, той май ме за нас е нещо, не е наред. И се чуде после за какво ще си говорите с такъв един гост в вашия дом. Едва ли той ще се отличава с много изискани маниери, когато фарисеите и садокеите дойдоха при него, дали той ги приветства като почетни представители на религиозното статукво? Дали ги е попитал как върви работата им и какво мислят по важни богословски въпроси? Не. Той ги нарече рожби ехиднини, които скоро ще бъдат хвърлени в огнените пламъци на ада. Йоан не беше много политически коректен, нали? И ако беше дошъл в нашата църква, за какво щеше да проповядва? Дали щеше да проповядва просто за това да се обичаме един друг, или напротив, щеше да проповядва една огнена проповед за покаяние? Един булдозер не се съобразява с препятствията. Неговата задача е просто да ги разчисти от пътя. Той беше булдозер за Господа. Разчистваше всякакви препятствия пред Исус. Йоан не беше конформист. Той не се съобразяваше с това какво ще си помислят другите, какво ще кажат другите. Той беше радикален за Исус. И Бог изпрати точно него да подготви пътя за идването на Исус Христос. Би ли изпратил Бог теб при твоите роднини и твоите приятели? Хората по природа са конформисти. Те са и консуматорски настроени. Изпитай сърцето си и виж защо идваш на църква. Дали идваш тук за да получиш нещо, или напротив, идваш за да послужиш на някого и да се поклониш на Бога. Йоан живееше в пустинята,
за да може сърцата на хората да бъдат напоени с потоци води. Той се хранише с боболечки и мед, за да може те да се хранят с хляба на живота. Живял скъдно, за да може те да натрупат небесни съкровища. И Йоан дойде и кръщаваше. Думата кръщавам или баптизо на гръцки означава потапям напълно, както сме говорили много пъти. Евреите имаха обичай да кръщават езичници, не евреи. Тези, които се обръщаха към юдеизма. Но юдеи да се кръщават в това време беше равносилно да признаят, че са толкова далеч от Бога, колкото един езичник. Това беше унизително. Затова факта, че толкова много хора прииждаха да се кръщават в пустинята при Йоан Кръстител, означава, че това беше дело само на Святия Дух. Много хора днес обвиняват християните, че са лицемери, че ходят на църква, но в личния си живот вършат грехове като другите. Нека всеки от нас да си зададе въпроса: преживял ли съм аз истинско покаяние и новорождение? Виждат ли другите плодове на Святия Дух в живота ми? Ако ти си новороден, тогава твоето тяло е храм на Святия Дух. Святия Дух обитава в тебе, той работи в тебе и произвежда плодове. Всички виждат тези плодове. Хората виждат промяната в живота ти. И тогава, ако ти си кръстен със Святия Дух, ако той обитава в тебе, е нужно да вземеш и водно кръщение. И подобно на кръщението на Йоан, християнското кръщение също демонстрира покаяние. Но християнското кръщение е повече от покаяние. Ние се кръщаваме в Христос, в Неговата смърт и възкресение. Ние се погребваме за погребваме греха и старото си естество, потапяйки се в водата, излизайки от нея, ние се новораждаме и ставаме нови създания, нови в Христос. Кръстени с Духа, ходещи в силата на Духа, ходещи в Божието присъствие. Йоан дойде и проповядваше кръщение за покаяние, за опрощаване на греховете. Защо? Защото ако не беше дошъл, хората нямаше да разберат Исус, нямаше да бъдат подготвени. И ако няма покаяние, в крайна сметка няма прошка. Преди години един убиец бил осъден на смърт. Брат му, на когото държавата била много задължена за живота му в служение на народа, отправил до президента молба за помилване. Президента го помилвал и човека посетил брат си с решението за помилване в джоба си. И попитал брат си: какво ще направиш, ако те помилват, ако получиш помилване? И брат му казал: първото нещо, което ще направя, като изляза от тук, е да открия съдията, който ме осъди, и да го убия. А след това казал: ще отида и ще открия свидетеля, който свидетелства против мене, и ще убия и него. Брат му си станал, напуснал затвора с решението за помилване в джоба си. Покаянието не е просто съжаление за извършен грях. Юда съжаляваше, но това не му попречи да се самоубие. Исав плака, но съжалението не доведе до промяна в живота му. Не бъди като тях. Не бъди като Юда и като Исав. Бъди като блудния син, който след като се покая, се върна при отца. Йоан проповядва покаяние, но в центъра на проповедта му беше Исус. Той сочеше към Исус. Говореше за Исус, не за себе си. Нека някой да прочете сега седмия стих. Амин. Йоан сочеше към Исус и той каза: аз не съм достоен да развържа неговите сандали. Може би това изглежда на някои като преувеличение. Чак пък толкова. Не е достоен да развържа неговите сандали. Но във времето на Йоан Кръстител се е смятало, че един равин може да изисква всичко от своя ученик, но не и да му развържа сандалите. Не и това. Това вече
би преминало всякакви граници. А Йоан казва не само, че би искал да го направи, но че дори не е достоен да направи това. Така че Йоан е пример за смирение. Той беше Божия булдозер, сочеше към Исус, не към себе си. Беше толкова смирен и гледаше само към идващия Спасител. Имаме ли това смирение в живота си? Един проповедник, застанал на амвона, огледал църквата, видял, че има много малко християни в църквата и казал: днес щях да проповядвам за смирението, но ще запазя проповедта си за по-голяма аудитория. Конфуций е казал: смирението е здравата основа на всички добродетели. Имаш ли смирение в живота си? А Августин Блажени отбелязва: гордостта превърна ангелите в дяволи. Смирението превръща хората в ангели. Йоан подготви пътя за Господа. Но преди Исус да започне своето служение, трябваше да се случи още нещо. Нещо, което изненада, бих казал дори скандализира най-много кръстителя. Какво беше това, което се случи? Нека да прочетем от 9 до 11 стих заедно. Някой готов ли е да ги прочете? Амин, ти си моят възлюбен син, в теб е моето благоволение. Защо Исус дойде да се кръсти? Нуждаеше ли се той от покаяние? Нуждаеше ли се той от очистване от грехове? Не. Той е Бог. Той нямаше нужда от очистване, той беше безгрешен, но той дойде да се кръсти, за да се идентифицира с грешните човеци. Подобно на Йоан, той също се смири. И тогава от небето се чу този глас: ти си моя възлюбен син, в тебе е моето благоволение. И всички присъстващи разбраха, че Исус не е просто човек, който се кръщава, но той е съвършения Божи син, който се идентифицира с грешното човечество. И в тези дни дойде Исус от Назарет в Галилея и бе кръстен от Йоан в Йордан. Исус беше едно обикновено еврейско име. Назарет беше обикновен малък провинциален градец. Галилея се славеше с всичко друго, но не и с духовни учители. Йордан беше една река, която равините считаха недобра за очистване. Но точно тогава небесата се разтвориха, духа като гълъб слезе върху него, дойде глас от небесата: ти си моят възлюбен син, в тебе е моето благоволение. Бог обича да показва славата си в смирена обстановка. Историята познава много такива случаи. Един неизвестен монах от малкото градче Витенберг започна реформацията. Обикновен пастир в Германия обяви политиката на Хитлер за идолопоклонство. Чернокож мъж в Америка нарече расовата сегрегация грях. Скромен пастир отказа да се отрече от вярата си в комунистическа България. Една медицинска сестра в Англия основа движението на хосписите. Ако си мислиш, че си никой, че имаш невзрачно минало, че произлизаш от неуки родители, от глухата провинция, че нямаш кой знае какви дарби и умения, знай, Бог обича точно такива хора. Ти можеш да бъдеш Божия булдозер и да подготвиш пътя за Господа. Можеш да подготвиш пътя за Господа сред тези, които познаваш. Да запретнеш ръкави и да се захванеш да отместваш камъните на заблудите, да запълваш дупките в умовете, да изравняваш неравностите в сърцата на тези около теб. Да призоваваш към покаяние. Готов ли си да го направиш? Готов ли си да бъдеш Божи булдозер
или предпочиташ да си останеш конформист, да се движиш с културата. Булдозера винаги върви срещу културата. Той заравнява онези височини, които се издигат против познанието на Бога. По време на съживлението в Ирландия, преди много години, един нюх човек повярвал в Исус Христос. И той можел само да разказва какво Господ е направил за него. Можел само да споделя своето свидетелство. Толкова нюх бил. Отишъл да работи в една мелница в Шотландия. Там работили 1300 човека. Неговото просто свидетелство направило толкова огромно впечатление, че не по-малко от 600 човека повярвали в Христос. Ако направиш това, ако станеш Божий булдозер и приготвиш пътя, първо в сърцето си и след това в сърцата на другите за Господа, тогава цялата Троица ще ти дойде на помощ. Защото Бог идва там, където пътят е подготвен за Него. Амин.